шаранчето. Виждате как е огънало пръчката. Но не се притесняваме, тъй като сме го половили с професионални къби. След малко ще видите как си подавам от сумката над водата. Още перото не се е видяло. Е така както се стоите, може да варите кило и половина шарана, може би 4. Не му пускам аванс, тъй като той вече се умори. Честно да ви кажа, бицепса ми се подобри през днешния уикенд. Няма да го напъвам много, да не го тормоза. Чувате как свири аванса. Това е някакво малко тикенце. Вече перото отгоре. Сега след малко ще вземе въздух и ще бъде мушнато в кепчето. Ако асистента Сашко аванса ми го подаде, ще го гребна с кепчето. Вземи въздух. Не е много малък, какво да беше? Кило и половина шаранче, те за закуска да ги дадат. Благодаря. Моля. Сега показвам, после наказвам. Техниката с приклякане. Техника с приклякане. С лявата ръка му подавате кепчето. С дясната ръка насочвате кордата и шаранчето. То вече взе въздух. Насочвате го към кепчето и то влиза вътре. Ето е така. След което отпускате и така варицата тук и варите шаранчето. Ето е така. Това може би е над 2 кг. Много елегантно съм го забил в горната джука. Сега ще го откача. Не може би, ами си е направо 2,5 към 3 кг. Така. Откачихме го. Ето. За това става въпрос. Целуваме го и го връщаме обратно в водоема. Всички риболовци да правят по същия начин. Ето е така. До следващия път.